Здрасти хора, аз съм Dead так при мен е ерор. Остапче. Да. Понеже сервера се бъгна, няма да може да играем двамата на Jump мапа, само аз ще се записвам, пак той ще коментира. Да. Тъй. Аре, Коментва. ще коментваш. Така. Здрасти на всички, направих този мап, за да се кефите на него и да се забавлявате докато го играете. Map created by Dead Angel. Please subscribe and like my videos. Това е задължително. Не, Напишеш ли... Сега. Да си написа чанала. Чанала. За кой чанала? Първо ще напишат Dead Angel 2468 и ще го намерят. Така, do on game mode 1. Тук го цъкате за да станете на game mode и се телепортите до мапа. Тъй. На практика развеждаш така хората. Виж като лоб право. Да. Тук е стартът. Правила. Не чупете, позволено е само ако пише, че може. Задължително. Кефете се, играйте с удоволствие и смях, гледам ви. Ха-ха, шигичка. Кефете се, аз съм Dead Angel. Тук някакви личица съм писал. Глупости. Аз ги видях, бах ти. Don't cheat with game mode 1, задължително. Тъй почваме. Оле, уя. Аз тук и паднах. Айде пак. Но е тролърско. Моя втория ми мап, който правя в момента, знаеш като тролърски е, че... Ти правиш мап в момента. Да. Фейл. Що повтаряш, Ох. не искам постоянно фейл, че... Защото ми е забавно, тъй. Накрая малко не го разпринтих, ама тук тия табели съм, тъс табел съм аз отбъркал. Просто забравих да го сменя. Браво, ти премина първото изпитание. Сега е време... Няма бройте тъс табела. Тирпорт ни се... Тирпорт ни се до следващото изпитание. Тук ставате на Game Mode 0 и продължавате така. Време е за Ravine Jump. Дано ви хареса. HD. Jump. Тук има нещо като чекпоинт. Сега го забелязах. Джампете, джампете. Ух, чулагин. Много ми за... Фейл! Ти не справя. Фейл! Спрях го. Слабо, то ще видим скетч. Да, бах ти фейл. Ще бъде странно. Аре. Аз ще записвам с хост на сервер, само ден няма никой в него. Ще не е проблем, не. Я виж кой влезна линия. Кой влезна? Нямаш ли го то с абонат? Не, извинявай, объркал съм се. Просто бъркам имената. Тъй. И сега последният джамп. Yes! Ден Ravine Jump. Ти успешно премина Ravine Jump. Тъс табел също не е бройте. Що, Джейс, какво постоянно казваш? Не е бройте тя стабила. Кой имаш предвид? Имам предвид това. Имам предвид с Twitch, да не ги броят, просто не съм му гледал добре мапа след като съм го качвал. It's snow time jump, време е за snow jump. HD, it's stroller time. Добре, той... Трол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 ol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 
Not block. Де я знам. Не е ли Фак! Фак! И съм жив! Ще му кажеш фак. Умрях. Добре. Се върна след като се върна на мапа. Добре, върнах се. Ако искате, не ставайте на Game Mode 0, защото направо ще умрете. Да, на 0 играха на Ravine Jump. Аз повечето мапове се уръча на... Jumping! Fuck! Се върна тук. Това, носи лош каспи. Аз съм факър. Факара си ти. Ще изпъкна сега. Тъй, минахме го. Тъпуя, я чай, там имаш табели. Да ги прочетем. Трололололо. Чудно ли защо? Трол. Какъв е този трол, да го повтаряш постоянно? Look there. Ама фък! Забравих за това.
Мога да си съкратя лекичко мапа. Добре, се тая. Тъй. Jump down. Скочи долу. Фейл! Добре. Тъй. Да. Ако паднете тук ще умрете. Да. Ще помоля, който обича лятото, да се абонира за този клип. Да се абонира за клипа. Добре, изобщо да се абонира за мен или да пуска някой лайк. А пуска 3 лайка си. Знаеш как се пуска Кое? лайк? Добре, глишнах се. Тъй. Айде, почваме. Чакай, аз не прочетох табелките, бе. It's time to water Lilia jump. Човек, знаеш какво съм написал? It's time to water Lilia epic jump map. И... Фейл. Тъй, ще скоча тука, после тука, пак се фейлнах. Абе, какво става тука? Мапа ми ма тролва, човек. Моя мап тролва мене. Еми, много хора, на много хора им се случва. Сега запускам. Пак умрях. Фейл. Трябва да филме. Ами само се фейлвам, какво да направя? За първи път играя Jump Map, кой искаш? Checkpoint. Аз за 43. За първи път да ти кажа се справям доста добре. Някои хора падат доста. О, трябва да слушам торчи. Скоро ще кача Sprint Jump Map, на който трябва да се спринти, ако някои хора не знаят. Пак обяснявам за тия дети не знаят. Ето в епизодите знаеш какво съм казвал. Такова. Ако някой не знаят, клякам с Shift. За новаците? За дълбищата. Фейл. Да, ходя си по едно време. Що потъна, бе? Добре, пак се фейлнах. Много успешни неща измисляш, не искам. Добре, аре ще играя така. Добре, пак умрях. Да, ще играят така, човек. Тън. Ай, стига да е! Прилагателно. Чек долното прилагателно. Така. Той не мога да се мине. Добре, просто ще скипна, когато го мина. Добре, след дълги фейлове и много падане, успях да го мина. И след едно прилетане. Да, след едно прилитане. След едно прилетане успях да го видиш. Добре, както току-що той спомена, аз така и така не успях да го мина, затова просто прелетях. И писта ми, гледайте, дори ден стана. Човек, че го прилетя от първия път. Дори си са пробвал да го Ние ти го слуша. Ние ти го слуша, той е лъжец. Ей, Гошо, Кой, Иванче? Иванче. кой ли кажеш Ванчи? Добре. Понеже ми писна отново, просто спрях видеото. Продължаваме с Jump Up. Бричек, тия неща направо невъзможно съм ги направил. Нищо. Добре, ако ви е... Хора, казвам ви, ако ви е невъзможно, просто го прескочете. Еми, нали това е целта на мапа, да прескочиш? Нямах предвид това, имам предвид да го прескочат, т.е. да го... Да не го скачат. Ай, Да, стига да го скочат, ре. т.е. да не го скачат. Аз съм логичен. Нали, много се логичен. Нищо не сте видели. Пак ли паднах, бе? Аз правя много блок джампове. Прави команд блок джампове. Нямам команд блок под ръка, нямам тъмъни. Какво тъма и пишеш GIF името си 137? О, тъле! О, не, човек, ти сега ли го разбра, бе? Да! Майко, човек! Ако не съм аз... Кокошката си е